Здравейте хора, аз съм Мейшин и това е втори епизод на Майнкрафт. Сървъра нещо се изтри по погрешка. Го изтрих, защото имах много сървъри и все едно да започнем да направим нов сървър. И знам. Кажете вие дали искате още клипове на това, защото вие решавате какво. Аз леко съм болен. Така, събираме дърво. Чакай да увеличим звука. И да го намалим малко, защото да може да ме чувате. Ама не чак толкова. Така, събираме дърво, за да си направим крафтинг тейбъл. Вие сигурно знаете. Ако не знаете, първо най-важното, когато започвате нов свят, е да си набавите дърво. И да си крафтнете крафтинг тейбъл. Ще спра клипа на пауза за малко, защото трябва да свърша една работа и ще се върна. До скоро. И така, хора, продължаваме с клипа. С събирането на великолепното дърво. Защото дървото ни трябва. Взех саплинг. Тук виждам sugar cane, който ще ни помогне да си направим хартия и също да си направим книги, да си енчантваме броните, които аз все още не съм открил материали за това, но ще намерим. И сега да си намерим хубаво място за живеене. Мисля, там виждам хубаво място за живеене. Все. Също е важно първия ден, когато започвате, да си вземете малко вълна от овцете. Аре бе! Мри бе! Аре бе, няма ли да умреш най-сетне? Ей, умре! Упс, wax spike. Така. Всичко е готово. Нека да се запътваме към мястото, което ще избера да живея. Не ми трябва повече от 3 вълна, защото леглото се прави от 3 вълна. Мисля да го направя ето тук, в саваната.
Да си направя къщата. Е, тук. Само да избера място. Да, тук ще бъда. Извинете хора, ама аз съм леко болен, както ви казах. Да. Така. Ето тук ще бъдем ние. Ето тук. Ето тук ще е къщата. По-скоро ще ни е основния крафтинг тейбъл. Това е крафтинг менюто. Крафтваме крафтинг тейбъл. И сме готови. Крафтваме си легло. Слагаме го тук. После си крафтваме такова. И започваме да строим къща. Първо трябва да си направим инструменти. Така. Упс. Няма да е много голяма къща, ама поне ще я има. Трябва да вземем това дърво. Къщата ще е малко странна, защото чакайте за малко. И така, хора, звъннаха ми по телефона. Но съм тук пак. И си правим най-шикозната врата на света. Така, събираме малко трева. И да, след малко ще си лягам, ако не ми даде сега. Не ми дава. Защото виждате, че става тъмно и ще има зомбита и още други шантави неща. Да ми да спа. Така. Къщата ще е малко шаренка. С тези два вида дърво. Но кора се прави. Нали не искаме да е идеалната къща. То по принцип аз не си правя...
Не съм много добър билдър, аз съм доста добър ловец. А не билдър, защото малко гадни. Аз какви говоря? Просто не обичам да строя такова. Падам си да убивам животни, зомбита и всичко останало. Аз това ще правя в този сервер, за да оцеля. Сега правя някаква мизерна къща, която да е супер мизерната, защото... Що да не е мизерна, като аз съм плебей? Беден и нямам нищо. Нека да започнем да копаме, за да си намерим кол. Да си намерим кол, също така да си направим и фърнес. Ако някой не знае какво е фърнес в Майнкрафт, фърнес е печка. Аре, камък няма ли? Ето го камък. Така, хора, вече си имаме фърнес, в който можем да препечеме храна. Не бе. Така, извинете, че не говоря много, ама някакво друго да ви кажа, защото не съм снимал клипове от много време, защото нали, уроци, училище, такова и нямам време да снимам клипове. Но се завърнах отново и да направя някакъв клип. Така, да продължа поредичката, нали. Ви казах, че ще има поредица на тая игра, ама сейва ми, който с моста, без да исках го изтрих, защото съм тъпанар. И да, така. Така, хора, това ще е от клипа. Само да отида до къщата. Това ще е от клипа, хора. И чакайте. Така, хора, довиждане, чао!